И така, здравейте хора, днес аз съм се заловил да играя в сервер с много мои приятели и ние сме от различни тимове, но всеки сам за себе си би се казало, и на мене ми се падна да съм в синия тим. Ето, изградил съм си кула, играем вече от няколко дни. И затова много неща съм направил. Така, първо укреплението, което е. След това тук нещата. Тук са най-различни единични честове. И тук и това не е само легло. Тук имам вече не ми се вижда, чак сега видях така, злато и златни врати и такива неща, айрон, злато и диаманти. Това е един стак. Тук ми е това да тайно да е. И ние се намираме надалеч, за да... Вика, ще се. Мене ме нападнаха да е, но аз го поправих това. Аз съм до река, защото от там има едни, които като ме нападнат, бях пранкнат. И аз ги пранкнах. Значи, взех идеята, пранка, който аз направих бе взет от Heaven Bull в The Pact. Сложих дропари там, където са моите приятели. Искам, почти всички сме така, някой има вече с голден блокове или с айрон блокове, вече се е заобградил. И нападаха ме, но сега съм само аз в сървъра и мога да правя каквото си поискам. Тук това цялото беше с дърт и такива и такова. Cobblestone. И това цялото аз го изкопах. И повечето неща ги... Така стой. Така. Тук са диспенсарите. Диспенсарите. Как бяхте пистаните, тук са ми ендерперлите, тук са ми книгите, тук са ми редстоун нещата, както виждате. Само да кажа едно нещо. Данислав Божилов, ако гледаш този клип, откраднах ти 6 редстоун търча, ще ги върна. И тук храна, която още нямам, но ето това ми е цялата храна. И чакайте. Ето така, сега ще сложа. Тук те честове не знам още за какво ще са, но ще го измисля. Ето тук също мога да скрия нещо, но не се знае. И какво друго да кажа? Не знам и аз какво да кажа. Нещо става. Башки. И сега се връщам. И
Ето, сега ще играя Галио, защото няма какво друго в Майнкрафт да ви показвам. Кръстил съм се Джамбо. Оп, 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 оп. В този, ако щете ми вярвайте, бил съм на първо място, но едва бях се кръстил 1-1. Майче на камерата не се вижда телевизора, който е пуснат. Feed my. Кой се е кръстил Feed my? Бахти. Оп. Чакай. Опа. Така. Искам да се опитам да стана Team State до Pro. Да, ама друг път. Build. Изяждай. И до вечера може да има лайвстрим. Team! Давай, Team! Леле! Опитвам се на това да му помогна, защото той ще го погълне. Тим вече е на четвърто. Това си похабих всичко. Здрасти, брат. Аз са пръсни. Бат. Граса някакъв. Тим не ме изядай. Тим ме изяде. Не вярвах, но той ме изяде. Уп. Още две такова. Добре, ако прави точно тук, цъца. Там има по-апетитен човек. Изяш него на мене. Не. Извинете, че не говоря, ама съм съсредоточен. Айде де, искам да стана някакъв по-голям. Оп, Словакия. Не ме изяждай. Got a level again. Взявам го. Не, може още един път, ето да ми е последен път, защото не мога да правя клипове повече от 5 минутки. Събота и неделя няма да има клип. Знам, че ми е нов канала и това ми е първия клип, но все пак така, яш. Оп, kill from. Леле, мамо. Ако виждате на колко съм се пръснал, пишете в коментарите какъв съм тъп, шибан, найбан.
Не знам. Пишете в коментарите. Не, там има по-апетитни хора. Хора. Това беше за клипа от мен. Чао, чао.